Вече ме снима, нали? Добър вечер. Аз се казвам Желязко Тотев Дочев и съм тук по програма за обществено въздействие. С мен е моят пробационен служител господин Пеев. Ще се види, че прилагането на закона съвсем не е лесно. Сега ще ставам различни неща, защото в тази пиеса има различни хора. Част от пиесата става въпрос за един... в тази пиеса става въпрос за секс. Не предимно за секс, първо за закона, който урежда нещата, и след това за секса, който всички искат, включително и закона. Нали така, господин Пеев, как няма. Въпросът е нещата да стават в рамките на закона. Тук има една монахиня, нали не издава много. Една монахиня, която иска да спаси брат си. От другата страна пък има един съдия, който Добре, няма да казвам повече. Чакаме ви в ателие Пластелин, улица Цар Симеон 48. Заповядайте.